Аз мисля да почваме. Пускащи. Почваме ли? Да. Добър ден на всички и ви благодаря, че уважихте моята покана към вас, за да присъствате днес на моята пресконференция, която е продиктувана от една публикация в вестник Утро, ето ще покажа вестника, на който пише, че Венец Чикагото създава наркоканал чрез румънски карти и кодирани думи. Благодаря на вестник Утро, че е отделил такова внимание на мен точно в техния брой понеделник, вторник, т.е. за което съм се много благодарен и което предизвика днескашната пресконференция. За да не бъда голословен и да говоря хаотично, най-добре е да ви прочета моята защита, която съм е подал като в писмен вид пред Апелативния съд град Велико Търново, защото тя се състои единствено и само от фактология по отношение на делото, по което аз имам на първа и втора инстанция потвърдена 6-годишна присъда с лишаване от свобода. Периода, за който аз съм обвинен, е доста дълъг и той започва от месец януари до месец август 2011 година, в който период аз съм предприел конкретни действия и съм създал организация за пренасене на наркотични вещества, т.е. съм създал организирана престъпна група. По никакъв начин обвинението не е представило никакви доказателства, че аз съм имал нужда от пари и затова съм създал тази група и организация. Не е установено с доказателства, че съм давал наставления, указания и пари на лицето Анатолий Дамянов, който е мой племенник и също е осъден с 3 години, заменен с 5 годишен изпитателен срок. Няма доказателства, че Дамянов е имал нужда от пари. По никакъв начин в процеса не се установи, че Иван Тодоров се е съгласил да пренася куфари с наркотици и явяващи се високо наркотични вещества по смисъл на обвинението. Няма доказателство за това, че периода юли-август 2011 година неустановено лице от държавата Кипър се е занимавало с наркотични вещества, както твърди обвинението. Постоянно в обвинителния акт се споменават думите трафик и наркотични вещества. В нито едно писмено или гласово доказателство, включително и веществените доказателствени средства, не се установяват такива факти за трафик на наркотици. Тези думи не фигурират никъде, освен в обвинителния акт и уважаемата от мен присъда. Съдът е приел, че по несъмнен категоричен начин е доказано, че аз съм използвал преносим компютър Sony, че всички SMS-и и посочените имейли на телефони съм ползвал лично аз в процесния период. Напротив, в съдебното заседание експерта по информатика не е посочвал мен като лицето, което осъществява тази комуникация. Целенасочено, тенденциозно, лъжевно и манипулативно обвинение съдът укри мое пътуване в Гърция от 25-26 юли 2011 година с моите непълнолетни деца Енджел и Пресян. Тук възниква въпросът. Защо? Защото ако наистина аз съм пътувал и съм бил в Гърция и ако това беше излязло наяве, то прокуратурата по никакъв начин не би могла да повдигне обвинение, че тогава съм осигурявал средства, давал указания на лицето Иван Тодоров Иванов. Факт е, че аз лично установих това, че съдът не предприема никакви действия по нашето искане, направено в заседание на 12.03.2014 година. Аз направих искане това да се извърши от съдът. На 13.06.2014 година подадох молба до Русенския окръжен съд, с която искам да се извърши проверка по моите загранични пътувания в периода януари-август 2011 година, а именно процесния период. Прибирането в България се извърши на дата 07.08.2011 година, като аз и моето семейство оценахме комплекс Царско село, град София. Всички тези действия, тези мои думи се потвърждават на направената справка от Главна дирекция на гранична полиция и заверените декларации за родителско съгласие на майките на моите деца, подпечатани с печат на граничния служител номер 222 на контролен граничен пункт Тулкулата с дата 26.07. В ВДС за периода 25.07.2011 година до 07.08.2011 година липсват каквито и да е комуникация от твърденията на прокуратурата на мои телефони. Независимо от всичко това, съдът прие, че именно в този период аз съм използвал преносим компютър Sony, като съм осъществявал твърдяното от тях престъпление. Осъществяване организация на полета на Иванов, като свидетелката Дилгерова заяви в съдебна зала, че компютърът се намира в град Русе,
блок Дунав, етаж 7 в хота в жилището, което обитава моето семейство. Съдът приема, че Дамянов е дал на Иванов пари в брой, които той в съдебно заседание каза, че не е такава сумата, която го обвинят. Също така съдът приема и това, че са били преведени на Иванов още пари от лицето Керчева, които също не се установява, че аз съм човекът, който съм дал указание или каквото да е било тези пари да бъдат изпратени. Съдът приема, че прецесен период на дата 03.08 Тодоров е изпратил СМС на телефон, който аз съм ползвал с румънски номер, по какъв начин съдът безспорно и несъмнено установи, че Тодоров е искал да се свържи именно с мен, че аз съм човекът, с когото не може да се свържи, както и че аз съм ползвал посочения телефонен номер. Веднага след това съдът отново установява, че Дамянов се свързва с Ангелов, че двамата са осъждали случилото се, а именно, че аз съм предприел действие за реалното връщане на Тодоров, като отново съм използвал преносен компютър Сони. Доказателството за това обаче не са представени и приложени към делото. Твърди се, че Иванов се е бил свързвал с мен и ми е изпратил съобщение, което по никакъв начин съдът не може да докаже. Няма да чета надолу всичко, което съм казал по отношение на моето дело, аз съм ви го дал в писмен вид, но ще ви кажа следното нещо. Прокуратурата внася един лъжовен обвинителен акт, по който обвинителен акт, ако вие го прочетете внимателно, ще установите, че едва ли не аз съм бил по 24-часово камерно наблюдение. Тоест, че са му давали с камера и са записвали всяко едно мое движение. Давам ви пример. На 03.08 обвиняемото лице отново е вземал преносен компютър Sony и е отворил съответните сайтове. Лицето е направило на този ден еди какво си. По начина, по който е направен този обвинителен акт, пак ви казвам, навежда на мнението, че аз съм бил по 24-часово камерно наблюдение, което това е невъзможно. Кое е разковничето на това дело? Първо, ние нямаме предмет на престъплението. Тоест, нямаме високо наркотично вещество по смисъла на наказателния кодекс. Това са хероин, кокаин и пико. Как се установява, че едно вещество е високо рисково? Когато се направи анализ на съответния наркотик. Нито прокурор, нито свидетел на обвинението, нито който и да е било, не е видял наркотика, не е пипал наркотика, не е правил никакъв анализ. Тоест, липсва предмета на престъплението. Оттам започват всички лъжи и манипулации, които сочи този обвинителен акт и твърдения, които не са подплатени с абсолютно никакви категорични доказателства, които да показват по категоричен и несъмнен начин, че примерно аз съм използвал този преносен компютър, аз съм пускал този SMS, аз съм ползвал този телефон. Нито една сим-карта не е представена като доказателство по делото, иззета от мен или членове на моето семейство. Нито един от посочените телефони, с които, ако е извършена комуникация по отношение на обвинителния акт със съответните имейли, не е иззето от мен или от членове на моето семейство. Всичко това е ясно и е казано в пледуарията от моите адвокати и лично от мен. Питам се аз, какви нравствени, какви етични качества може да притежава един окръжен прокурор, който в момента е апелативен прокурор на град Велико Търново, който съзнателно, умишлено и целенасочено укрива от съдът и правосъдието моето фактологично пътуване, което се извърши на дата 25 юли 2011 година и моето завръщане съответно на 7 август 2011 година. Като в този период аз бях сниман, протоколиран и записван от органите на МВР, Държавно ДОИ, дирекция оперативно издирване и служители на ГД БОП. Съответно, които са направили съответните рапорти, доклади и записки в разработката, която аз съм бил под наблюдение. Защо тази информация не беше предоставена в съда? Напротив, в този процесния период, в който те ме обвиняват, че аз съм извършил подготовка, подготвителство към престъпление, което не съм извършил, аз не бях на територията на Република България. Как си мислите, ако това беше достояние на съдът, дали би издържала обвинителната теза? Не, тя по никакъв начин не може да издържи. Аз още не съм получил това, което е публикувано в Вестник Утро.
Тоест, не съм го получил по надлежния ред. Решението е качено на сайта на Великотърновския апелативен съд. Естествено, това решение ще бъде обжалвано в законно установения срок. Но искам да ви кажа следното нещо. Всички знаят в цяла България кой е Венци Ангелов в Чикагото и с какво се занимава. Едните ме свързват с наркотрафикант, други ме свързват с създаването на Фейсбук групата Народно движение Баста, трети ме свързват с най-различни неща. Категорично заявявам, че и на първа инстанция, и на втора инстанция е оказан политически натиск върху съдът да бъда осъден. Защо? Защото аз от 2 години изразявам единствено и само моето мнение по отношение на всичко, което се случва в милата ни родина, майка България, а то е, че в последните 25 години политическата и икономическата власт е узурпирана от един политически картел, октопод и хунта, който си мисли, че тази власт му е дадена от Господ. И всички ние, обикновените българи, сме заложници на един политически октопод и хунта, който ни постави на колене. Постави нас, нашите бащи, нашите майки, нашите баби, нашите дядовци, нашите деца в едно икономическо и политическо робство. Истината ще продължавам да казвам такава каквато е. Вие знаете, че аз съм един от малкото хора, които защитавам и искам истината за атентата в Сарафово. Защо? Защото аз имам информация и съм ви казал многократно, че на 5 юли 2012 година лично Дейвид Петрис, шефа на ЦРУ, е предупредил българското правителство, че се очаква атентат от групировката Ал-Кайда на територията на Република България в следващите 2 седмици. Българското правителство не е предприело абсолютно нищо. Ще ви кажа, моите изводи, до които стигна след моето наблюдение, е, че атентатът в Сарафово е извършен от секретната служба Мосад. Аз съм човека, който постоянно във Фейсбук говоря едно и също нещо, че именно Мосад стоят зад атентата в Сарафово, че именно те са, държавата Израел се намесва във вътрешната политическа ситуация в страната, във вътрешната политика и във външната политика на суверенна Република България. Знаете или не сте чули, че Ангел Главчев го обяви официално по Нова ТВ, като каза, че лично Бареков, Николай Бареков ме казал, че е еврейски посланник на държавата Израел, му е казал, че 2 години ще управлява Борисов и 2 години ще управлява той. Нито една медия не отрази тази намеса в една суверенна държава, права държава, член на Европейския съюз, от посланника на държавата Израел към нас. Ще ви кажа какво ще се случи, тъй като ще има протест до Върховния касационен съд. Аз имам 2 алтернативи, ще ви кажа първо по-лошата. Ако ляза в затвора, гарантирам ви, че до 1 месец местото за лишаване от свобода ще бъде дигнато на бунт. На гладни стачки, на бунтове за отстояване на своите граждански и човешки права. Защо? Защото като член на държавата България, т.е. като член на Европейския съюз, едно голямо семейство, които отстояваме европейски и евроатлантически ценности, България не е изпълнила своите изисквания по всички критерии, които трябва да бъдат покрити местата за лишаване от свобода и естествените арести. Ние имаме подписани договори, споразумения на какви условия те трябва да отговарят. За добро мое щастие, аз излежах 15 месеца и 23 дена в централния затвор в Никозия по много тежки обвинения, за които бях обявен с решение на специализиран съд Никозия за невинен. Имах възможността да се сблъскам с условията на живот в затвор на страна пълноправен член на Европейския съюз. Там също имаха проблеми. Участвал съм в бунта, гладни и такива с палени и пожари за устояване на човешки и граждански права. И знам каква е стойността на човешките и граждански права. И именно и по тази причина предупредих и окръжния съд, съдията Юлиан Стамбов и съдите от апелативен съд, че върху свидетелите на обвинението е оказан полицейски тормоз, насилие и натиск при вземане на техните показания. Интересното е, че съдът сега, този съд, Великотърновския апелативен съд, не дава вяра на свидетелските показания на тези обвиняеми, които са свидетели на обвинението, и нито аз, нито някой член от моето семейство се е докосвал даже с поглед до тях в обвинителния период и след обвинителния период. Да не даваш вяра на хора, които категорично се отказват от свидетелските показания, които са дани в досъдебното производство, върху които му казан натиск, означава едно. Българския съд, окръжен, русенски и Великотърновски, управлява
с фашистски и диктаторски методи на работа в тях, да вземат техното решение. За тях тази конституция, която струва 2 лева, не важи. Заявявам и категорично. Моето търпение е все още на ниво. Но ще дойде времето, когато няма да бъде случайно, когато съдии и прокурори се самоубиват и се самоубесват на публични места. Защото на хората в България им писна от фашистските и диктаторските методи, които осъществява прокуратура и съд върху нас, обикновените хора от народа. Не можем ние да търпим положението, в което сме попаднали всички ние. Рано или късно ще има съответните репресивни мерки. Искам да обърна един факт, който излезе скоро в публично пространство. Председателят на Търговската камара, Божидар Димитров, мисля, че беше, каза, че иска НАП да направи проверка на всички съдии, на тяхното имуществено и финансово състояние. Аз съм направил такова искане и всички съдии от нашия Русенския съд, Окръжен съд град Русе и Административен съд, направил съм искане до НАП Варна да им се направи пълна данъчна и финансова ревизия на всички от тях, които са съдии в момента или от момента на постъпване такива като работа. По отношение на съдебната система, те първа нещата започват да развият своя характер, т.е. вие ще получавате публично, ще чувате от мен, че съдебната система е абсолютно корумпирана и зависима от политическия картел, колкото по-тихото. Съдебната система не работи. Тя работи в услуга на партиите, политическите партии, в услуга на олигарците и на местните феодали по места там, където живеем. Съдебната система е ерозирала, тя е болна от чума. Болестта чума е разпространена на всички нива в съдебната система. Имам надежда, че единственият стълб в този момент, който има информация, е Върховният касационен съд, че все пак в България има съвсем и малко някаква справедливост. Надявам се, че тези 5 съдии, които ще бъдат избрани по случайен принцип, чиято програма в момента се атакува страшно много в медиите, ще съберат смелостта и коража да гледат делото по същество и ще изпълнят изискването на Конституцията на Република България, че съдебната система е независима и ще изпълнят един от принципите, основен на правото е, че в решението си всички съдии се ръководят единствено и само от законите на Републиката. Моето дело ще бъде широко отразено и в международен печат. Този път аз ще се постарая това да се случи. Независимо от тяхното решение, ще има моето дело ще стигне до Страсбург по отношение на нарушение на човешки граждански права. По отношение на факта, че моят брат този път вече съдът се е произнесъл, че трябва да се прекрати наказателното производство срещу него, поради проста причина, че има влязло вече в сила решение на друг съд на член страна Европейския съюз и това е Апелативен съд Мадрид. Брат ми беше издържан, не знам дали знаете, 100 дена по екстрадация в Германия, в германски затвор. И беше освободен, след като премина през 7 затвора на Европа и България, за 1 час разпит, след разпита беше освободен под гаранция от 500 лева. Това е безобразие. Да вкараш на инат един обвинителен акт срещу решение на Европейския съд означава едно, че ти не зачита съдебната система на страна член на Европейския съюз. Това е недопустимо. Това е отново почерк на едно диктаторско, едно фашистско поведение от страна окръжен прокурор, който в момента е апелативен такъв. Между другото и срещу него съм подал искане до НАП Варна да бъде направена финансова и данъчна ревизия на семейство Басаргулиеви. Върти се в публичното пространство информация, че той си е купил местото, което в момента взема. Сумата е между 200 и 250 хиляди лева. Кое е интересното в делото, когато се проведе делото в Великотърновския апелативен съд? Интересното е, че аз заснех съдийката, ще ви кажа нейното именце, казва се Йорданка Неделчева от Апелативен съд Велико Търново, която заспа. И съм пуснал един клип в социалната мрежа, с който показвам точно ясно как толкова хубаво се спинкаше, че тя ги похръкваше. Записът е около 2 минути с музиката на Аз съм Сънчо, знаете, познате по канал 1. Тогава, когато се гледа делото, моето дело, за моята предуария, когато се отрешава моята съдба и съдбата на моето семейство, такъв съдия на такъв пост и ранг се спива. Това означава едно. Ще ви кажа какво ми показва на мен. Означава, че аз съм сготвен. Да ви кажа на жаргон адвокатски.
Сготвиха ме на окръжен съд, сега ме сготвиха и на апелативен такъв Велико. Пак се радвам на вестник Утро за това, че публикувах на първа страница всичко, което се случва около мен, защото ми даваха възможност днес да направя тази пресконференция и тази пресконференция ще бъде качена в социалната мрежа Facebook и в моя канал YouTube. Поканил съм днеска и Миро Танчев да ви каже неговата съдба, за какво беше той осъден, такава присъда, която е знаена за първи път в България. Добър ден на всички. Аз присъствах на всички заседания на окръжен съд на Венци Ангелов на делото. Чухме главния свидетел на обвинението. Аз лично чух с ушите си как той се отказа от показанията си, каза, че му е упражнено физическо насилие още при задържането му. След това е бил плашен и малтретиран и в полицията, когато е дал свидетелски показания в досъдебно производство. И каза, че се отказа от показанията си, даде съвсем нови показания и моята изненада вече при решението на окръжен съд беше наистина сериозна, защото окръжен съд не взема свидетелски показания дадени в зала, а взема някакви предишни преди повече от една година, които свидетеля сам се отказва от тях. Но изненадата ми не беше толкова голяма, защото през 2011 година, след като вече 2 години участвах в протести срещу банки, срещу тяхното неморално, неетично, не партньорско отношение към българския бизнес и към физическите лица, които са затруднени поради безработица, не могат да се сплащат кредити. Бях арестуван на един абсолютно законен протест, за който беше подадено уведомление по-рано в община Русе и ми сготвиха едно дело, където 8 полицаи от първо районно управление казаха, че аз не съм организатор на протеста и не съм го ръководил, но съдия Пламен Чанджиев реши, че аз съм организатор на протеста и ме осъди на 6 месеца затвор. След това много бързо на окръжен съд присъдата беше потвърдена и се оказах първият осъден в България за участие в незаконен протест, който се оказа, че е законен и който се оказа, че всъщност не съм ръководил. Това на мене ми говори, че има сили в България, които не искат демократично да се отстояват и да се търсят граждански права, които искат да навърнат в едни тъмни години, когато хората изчезваха рано сутринта от тях, когато разказват вицове за управляващите и се озовават в едни места, наречени трудови лагери за превъзпитаване, откъдето поне 200 000 българи починаха последните 45 години. Затова съм днес тук, защото смятам, че все пак сме в Европейския съюз. Смятам, че съдиите все пак трябва да носят отговорност за техните решения. Прокурорите също трябва да носят отговорност за техните действия. Тук съм да ви кажа, че ние няма да спрем, каквото и да бъде решението на Върховен касационен съд. Групата, екипа, който ще създадем новата партия Промяна, няма да спрем и ще сезираме всички европейски институции, докато се достигне до една прозрачност на обществените поръчки, които са в момента в нашия фокус. Знаете какви обществени поръчки, за какви десетки милиони, безмислени обществени поръчки. Има разследвания на ОЛАФ в момента за една от тях. Така че предстоят интересни месеци и пожелавам успех и здраве на всички хора, които ни подкрепят с настъпващите празници. И нека да ви кажа, само за последно, предполагам, че записвате, какво ще направя, ако Върховният касационен съд не се съобрази с Конституцията и бъде неговото решение абсолютно независимо и аз бъда осъден без да ми преметна престъплението, на мен ми остава една последна опция, за да продължа моето дело и за да има отзив в Европа за всичко, което се случва, аз ще искам политическо убежище, ще ви кажа от коя държава. Ще искам политическо убежище от държава Талибан. Ще се обърна с декларация към политическа партия Хизбула да ми гарантира моето здраве и живот. Докато, ако бъда осъден с такива мотиви, които са абсурдни по наказателното право и изобщо като правото, ще искам политическо убежище, тъй като
Влизането ми в затвор означава едно, че ще бъда или ще се опитат физически да ме ликвидират. Ако държавата Ливан ме откаже, ще се обърна към Република Федеративна Русия. Целта ще бъде не да избягам от наказателно преследване, а целта ще бъде моето дело да бъде разгледано в Европейския съд по правата на човека. И ако Европейския съд по правата на човека каже, че аз съм виновен и трябва да се търпя наказанието, аз ще го изтърпя. Но докато тече процедурата по гледане на моето дело в Европейския съд по правата на човека в Страсбург, аз ще искам да бъда с политическо убежище, аз и моето семейство в държавата Ливан, под покровителството на терористичната групировка Хизбула, наречена и приета за така от Европейския съюз. Ще давам серия от пресконференции, ще осветявам абсолютно всичко, каквото се е случвало в България в последните 25 години в държавата Ливан, където мога да ви кажа, че няма никаква цензура. Аз бях там няколко пъти и видях, че няма цензура. Всеки изразява свободно своето мнение, воля и желание за промени. Благодаря ви за вниманието.